И здравейте, аз съм Калян и почвам трети епизод на Hard Wars. Така. Първият епизод не ми се чуваше много гласа. Да. То ще е слаб. Той има две чудовища. Са силни. Втори левел. И така почваме и сега игра. Аз съм първи. Така. Първо ще се взема змията. Направил съм го без звук, защото ми е много гадно, иначе не се чува изобщо клипа. Така. Няма го използвам. Не, нямам енергия. То стана много силен. Завой не. Защо го направих на себе си? Някога не знам и аз какво правя с тия карта. И с филма. Гледате, не мога да му направя абсолютно нищо почти. И сега трябва да го... Като се взема Джейка, на него май му свърши. Само да го гледа трябва. Да, мога. Гледайте как го критикавам с змията. Добре. Уж имам така отстранена енергия, ама... Кай. Вай, това е направено. И трябваше да го критикална пак. О, не. Много гадна атака се направи това. Да, ама не това го убихме. И така, сега ще сложим дядката. За всеки случай, защото можем да умре на това гадняр. Така, свършим от нещо. Айде да го дърса. Имам две карти. Не, много е гаден това. Ми направи. Ме интересува ако ме направи, ама сега ще видят как мирга. Да видим какво ще ми правиш. Така, взимаме го този. Има и на това ли ме намаля? Демиля. Какво ще направиш? Така ли ще играем моето? Ай, не миргай. Така.
Ха-ха. Тая игра беше много лесна. И така. Това ще е от третия епизод. И бай-бай. Лайквайте, абонирайте се и така. Ако ви харесват клиповете ми, пишете ми коментар дали да продължавам или да почвам Майнкрафт поредица на компа ми. И така. И бай-бай.